Какво ще се случи днес? Полицията и прокуратурата се самосезираха и започнаха проверки заради видеоклип, който обиколи социалните мрежи и предизвика буря от коментари. На него се виждат известните с прякорите си в интернет Емили с тротинетката, чеченеца и куката. Те водят младо момче на каишка и го дресират като куче. Появи се и твърдение, че заснетият младеж е със специални образователни потребности, а тримата така наречени инфлуенсъри бяха задържани и отведени от полицията. Включваме сега Юлия Наева с още информация. Юлия. Добър вечер. Скандалното видео е заснето в голям търговски център в Пловдив. За Нова, адвокатът на семейството на момчето, към което се отнасят като с куче, потвърди, че то е със специални образователни потребности. Двама от авторите на клипа, чеченеца и куката, са задържани и са на разпит в прокуратурата. Екипът не успя да разговаря с третия заснет, Емили с тротинетката. Минути след записа тя също беше задържана и е отведена в 4-то районно. Информация за скандалния случай събрахме в следващия репортаж, но от етични съображения няма да ви показваме кадрите, които буквално взривиха социалните мрежи. За момчето, което влиза в ролята на куче на тримата инфлуенсъри, се разбра след разказ на Милен Стаматов Готи в неговия фейсбук профил. Скоро след това получил съобщение от бивша учителка на момчето, която всъщност ми каза, че има някакви дефицити. Заплашене. Каишката на момчето държи Емили. Пред Нова тя заяви, че не помни кой го е довел и че е била принудена да го направи. Автор на сценария е бил Тошо Куката. Явно е било насилствено принудено, защото Тошо Куката има един навик да заплашва там с бой, с такива неща. Прави се на батка, на голям. Твърди, че самата тя е била заплашвана да вземе участие във видеото. Аз бях поканена в Пловдив от Тошо Куката, за да участвам в един клип, с който да създадем фурор и скандалност в мрежите. Той едва ли не ме принуди да участвам в този клип. Аз първоначално не бях съгласна да участвам в това нещо, но той айде дава и аз нямаше какво да направя, нямаше как да се измъкне. Минути преди да бъде арестувана, Емили отрече да има някаква вина. Аз съм невинната. Виновен е Тошо Куката, който е създал цялото мероприятие. В Пловдив с белезници на ръце Тошо Куката също отрече вина. По думите му, момчето само е поискало да бъде снимано. Момчето искаше само, приятел ми и ми се молеше да го снимам. Много ми се молеше да е известен. Ще ви помоля. Емили го направи. Иска да бъде известен. И бе, дайте да направим един клип. Искам да стана известен като вас. И те се съгласиха. Това дете, чеченеца, има един негов приятел. Теньо се казва. И той е приятел на него. И той го доведе и вика, чеченец, това дете много ти са кефи, иска вика с теб да се движи и така нататък. Районната прокуратура в Пловдив се самосезира и образува досъдебно производство за хулиганство спрямо момче със специални образователни потребности. Междувременно със семейството на момчето се е свързал адвокат. Така се съгласих, защото това, което видях, просто минава всички граници на нормалното. Минава всички граници на ненормалното също. Момчето е със специални образователни потребности, нали така? Да. Разговарях с бащата по телефона само. Днес малко по-късно вечерта ще се видим и коментираме въобще каква ще ни бъде стратегията. След разпореждане на вътрешния министър, МВР също започна проверка по случая. За новините на Нова, Юлия Наева.